Здравейте всички и добре дошли в моят канал. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Светлана Ангелова и всяка седмица тук говорим за криминални истории. Ако това е нещо, което би ви било интересно, моля не забравяйте да се абонирате и да харесате това видео. Днес говорим за убийството на Джейсън Корбет. Той бе ирландец, убит дома си в Северна Каролина през 2015. Разследването по-късно разкрива, че смъртта му е била в резултат от физическо нападение от страна на съпругата му, както и тъста му. Обстоятелствата около смъртта на Джейсън Корбет са обект на широко медийно отразяване в Ирландия. Съпругата му, както и тъстът му, по-късно са признати за виновни за убийство от втора степен през 2017 година. Присъдите им обаче по-късно са отменени от апелативния съд на Северна Каролина. След като приемат споразумение за признаване на вината за намаляване на обвиненията, и двамата биват освободени от затвора през 2024 година. Но както обикновено, за да разкажем историята както е редно, нека да се върнем в самото начало. Джейсън Корбет първоначално е живял в Лимерик, Ирландия, с първата си съпруга Маргарет, или както всички я наричат Макс Фицпатрик, и двете им деца Джак и Сара. През ноември 2006 година обаче, няколко месеца след раждането на дъщеря им Сара, Макс умира неочаквано след астматичен пристъп. Сестрата на Макс, Катрин, която е била в къщата на Корбет в нощта, в която тя се разболява, помага на Джейсън да я занесе до колата, след което той се втурва да търси медицинска помощ за своята жена. За жалост обаче, Макс губи живота си. 2 години по-късно, през април 2008 година, Джейсън наема 31 годишната Моли Мартинс, родом от Ноксвил, Тенеси, да работи като детегледачка за семейството. Не след дълго, между двамата се появяват романтични чувства. И именно за това семейството се премества в Лексингтън, Северна Каролина през април 2011. Джейсън и Моли се женят и се местят в къща в Пантърс Крик Корт в Уолтбърг, Северна Каролина. Джейсън, който по това време е успешен бизнесмен, плаща $390 000 за къщата и дава на Моли $80 000, за да купи мебели за къщата, както и да й купи SUV BMW. Преди това, той също така е дал на тъста си $49 000 като дарение за сватбената му церемония. Въпреки че Моли уж е искала официално да усинови децата на Джейсън, за да могат да получат американско гражданство, се оказва, че Джейсън вместо това е подал заявления за зелени карти, като е запазил ирландските паспорти на своите деца. Като се вярва, че той най-вероятно е планирал един ден да се върне в Ирландия със своите деца. По-големият брат на Джейсън, Джон, по-късно заявява, че проблемът с усиновяването на децата от Моли е причинил напрежение в отношенията между двамата, както и в навечерието на неговата смърт. Джон Корбет също така заявява, че Джейсън е обработил статута на законно пребиваване на децата чрез работата си, а не чрез семейството на Моли, поради опасения, че те няма да бъдат репатрирани в Ирландия в случай на неочакваната му смърт или в случай, че нещо се случи с него, което предполага, че Джейсън е знаел какво предстои. По-късно, съдебните протоколи разкриват, че през лятото на 2013 Моли е потърсила правен съвет относно правата си на попечителство на децата в случай на развод, а също така е разговаряла с адвокат в края на 2014 относно правата си върху децата. Въпреки че семейството на Джейсън първоначално одобрява романтичната връзка с Моли, те с времето стават все по-загрижени за измамното и непостоянно поведение на Моли по време на връзката им. Сестрата на Джейсън Корбет, жена на име Трейси Линч, по-късно казва, че Моли има дълга история на лъжи, описвайки я като фантазиорка, която твърди, че е била олимпийска пловкиня, квалифицирана учителка по Монтесори и че преди това е била приемна майка на малко момче.
Трейси също така казва, че Моли я е информирала, че е биполярна и че е преживяла няколко спонтанни аборта преди да срещне Джейсън. Трейси също така обвинява Моли, че се самонаранява и пие маргарити през целия ден, докато уж гледа децата. Сестрата на Джейсън също така твърди, че е открила точно преди сватбата им, че Моли е казвала на приятелите си, че е била приятелка с първата съпруга на Джейсън, Макс, преди тя да почине от рак, което съответно е лъжа. Впоследствие се оказва, че всъщност двете никога не са общували. В друг случай, Моли лъже, че е изгубила сестра си вследствие на рак, което също не е истина. Още от лъжите на Моли включват истории относно как тя е родила Сара, която е дъщерята на Джейсън от първия му брак, което също няма нищо общо с действителността. Така че, може откровенно да кажем, че Моли е била патологична лъжкиня. По-късно, Трейси открива, че Моли е била лекувана в психиатрична клиника в Джорджия, точно преди да пътува за Ирландия, за да се срещне с Джейсън през 2008, и че не е разкрила историята на нейното психично здраве до няколко седмици преди самата сватба. Твърди се, че тя е излъгала и новите си съседи в Пантърс Крик Корт, заявявайки, че Сара е нейна биологична дъщеря, като дори е стигнала до там, че е дала подробно описание на това колко трудно е било раждането на Сара, докато е била в местна група за изучаване на Библията. Сестрата на Джейсън, Трейси, също така твърди, че Моли тайно е казала на двете деца, че Джейсън е убил майка им. Обвинение, което по-късно бива опровергано и също така потвърдено от Сара Корбет. Други примери, цитирани в декларация, представена от Трейси относно предполагаемото непостоянно поведение на Моли, съдържанието на лицето на тогава 7-годишния Джак под течаща кухненска чешма, като наказание за това, че я е напръскал с вода, докато си е играел, и инцидент, при който Джак е бил наказан, защото не я е наричал мамо. Семейната приятелка на семейство Корбет, Лин Шанахан, твърди, че Моли се е била много ядосана в продължение на няколко дни, когато Джак е напомнил, че тя не е негова майка. Тя също така избягва да казва на съседите си, че Джак и Сара не са нейни деца и буквално, според свидетели, е откачила, когато Джак е казал истината. Друг пример за нейното налудничево поведение е, че тя е била силно разстроена и е крещяла на няколко от гостите си по време на сватбения им банкет, след като една от шаферките е купила храна от Макдоналдс за малко момченце, което просто е било алергично към белтъци и следователно не е можело да яде основното ястие на сватбата. Друг семейен приятел твърди, че няколко дни преди да бъде убит, Джейсън е напуснал социално събитие преждевременно, след като съпругата му Моли е започнала да го критикува, че е дебел пред всичките им приятели, добавяйки, че той се е чувствал неловко заради теглото си. Сестрата на Джейсън по-късно определя този инцидент като последната капка, която е накарала Джейсън да се върне в Ирландия без Моли. На 2 август 2015 бащата на Моли, Томас Мартинс, се обажда на 911 в 3 часа сутринта, за да ги информира, че зет му Джейсън е тежко ранен. Мартинс казва на диспетчера, че се е намесил в сбиване между Джейсън и дъщеря му и е възможно да го е убил. Полицейските служители пристигат в къщата на Пантърс Крик Корт и намират Джейсън Корбет без съзнание със сериозни наранявания по главата, които по-късно се оказват фатални. Както Томас, така и Моли дават показания пред служителите на реда на мястото на инцидента, свързвайки смъртта на Джейсън с домашно насилие или домашна безредица. Няколко часа след като е била освободена от полицейския арест, Моли Мартинс е похарчила $5500 за индустриално почистване на къщата й от всичките следи от кръв, които тя и баща й са оставили. Властите са осуетили опита на Мартинс да кремира Джейсън преди семейството му да пристигне от Ирландия, но тя разрешава на семейството достъп до останките на Джейсън едва след като първо са подписали правно споразумение
за плащане на пълните разходи за погребението му и последващото репатриране на тялото му в родната му Ирландия. През 2007 година Джейсън съставя завещание, в което посочва сестра си Трейси Линч и съпруга й за законни настойници на децата му в случай, че нещо се случи с него. И той не променя завещанието дори след като се жени за Моли Мартинс. Няколко дни след смъртта на Джейсън, Моли официално подава молба за попечителство на двете деца, 10-годишния по това време Джак и 8-годишната Сара, които е отгледала като единствена майка, според нея, през предходните 8 години. Когато семейството на Джеймс пристига в Съединените щати, те подават жалба и на 20 август 2015 властите отхвърлят иска на Моли и предават Джак и Сара на попечителството на Трейси, която незабавно отвежда и двете деца обратно в Ирландия. На 26 август 2015, след погребална служба в църквата Нашата дама Кралица на мира, намираща се в Лимерик, Джейсън Корбет е погребан до първата си съпруга Маргарет Фицпатрик на гробището в тяхното градче. В продължение на няколко месеца след отвеждането на децата обаче, Моли започва да публикува снимки на децата във Фейсбук, понякога включвайки телефонен номер и имейл, адрес в САЩ, в очевидната надежда, че те ще се свържат с нея. Семейство Корбет в крайна сметка изпраща писмо за прекратяване на действията до Моли Мартинс, с което я молят да се въздържа от публикуването на снимки на децата в социалните мрежи. В отговор на твърдението на чичото на Моли в радиоинтервю, че Джейсън е искал двойно ирландско-американско гражданство за децата, семейство Корбет публикува изявление, в което описва твърденията като заблуждаваща пропаганда, добавяйки, че брат им никога не е обсъждал подобни планове с тях в навечерието на неговата смърт. В полицейски разпити и няколко часа след смъртта на Джейсън, Том Мартинс, който между другото пропуснах да кажа, е бивш ФБР агент, твърди, че е бил в къщата на дъщеря си, когато е бил събуден от шум в главната спалня на горния етаж. Той грабва бейсболна бухалка и се втурва към спалнята, където твърди, че е видял Джейсън да души дъщеря му Моли в тъмната спалня в ъгъла. След борба на пода между двамата мъже, Моли удря Джейсън по главата с паве, след което Том го удря с бейсболната бухалка няколко пъти по главата. По време на отделен разпит, Моли признава пред полицията, че се е опитала да удари мъжа си по главата с тухла по време на същия този инцидент в дома им. Освен това, Моли заявява, че в брака им е имало история на домашно насилие, което е довело до това тя да потърси медицинска помощ няколко пъти по-рано, въпреки че не е информирала полицията, нито е казала на болничния персонал как е получила тези наранявания. Моли също така обвинява съпруга си, че той е пил много и казва, че е бил пиян, когато фаталният инцидент се е случил няколко часа по-рано. В деня на смъртта на Джейсън, двете му деца са интервюирани от отдела за социални услуги на окръг Юнион в Северна Каролина относно връзката на родителите им. Преписи от техните сесии записват, че Сара казва, че баща им има проблем с управлението на гнева и че баща й е ядосан редовно. Тя също така описва случай, в който Джейсън е дърпал Моли за косата и я е удрял по лицето. Джак твърди, че е бил свидетел на това как баща му е нападнал Моли физически в предишни случаи и казва, че баща му се ядосва на майка му Моли без основателни причини. 9 месеца по-късно обаче, Джак се отказва от предишните си твърдения в последващ видеоразговор с офиса на шерифа, твърдейки, че Моли го е инструктирала какво да каже преди да бъде интервюиран и че тя е измисляла неверни истории за насилствено поведение от страна на баща му Джейсън. На 5 януари 2016 година Моли и баща и Томас биват обвинени в убийство от втора степен и умишлено убийство във връзка с смъртта на Джейсън Корбет.
След като им бяха направени снимки, и двамата обвиняеми биват осъдени от Висшия съд на Дейвидсън да предадат паспортите си и да не се опитват да се свързват с децата на семейство Корбет в Ирландия. Те биват освободени под гаранция от $200,000 всеки, за да изчакат съдебния процес. През юли 2016 адвокатският екип на семейство Мартинс подава искане за изключване от доказателствата на по-ранното опровергаващо интервю на Джак Корбет, в което той оттегля твърденията си, че баща му е малтретирал физически Моли Мартинс, твърдейки, че интервюто е слухове и ненадежно. По време на предварителните изслушвания и в началото на юни 2017 година, сестрата на Джейсън, Трейси, свидетелства, че след като е върнала Джак в Ирландия, той я е информирал, че част от информацията, която е дал в предишните интервюта след смъртта на баща му с социални работници от САЩ, е невярна. Съдия Ли в крайна сметка постановява, че показанията на децата, взети малко след смъртта на баща им, са недопустими и следователно няма да бъдат представени или чути като доказателства в съда. На следващия месец адвокат, действащ от името на семейство Мартинс, подава закъсняло предварително искане, опитвайки се да попречи на прокуратурата да твърди, че Джейсън Корбет е имал репутация на неагресивен и спокоен човек, докато представя доказателства пред съдебните заседатели. Делото срещу Моли и Томас Мартинс започва с избор на жури на 17 юли 2017 в Висшия съд на окръг Дейвисън в Лексингтън, Северна Каролина, пред съдия Дейвид Ли. И двамата обвиняеми официално пледират за невинни по обвинението в убийство от втора степен на Джейсън Корбет, твърдейки, че са действали при самозащита. На 9 август 2017, след по-малко от 4 часа обсъждания на съдебните заседатели, 67-годишният тогава Томас Мартинс и 33-годишната тогава Моли Корбет Мартинс са единодушно признати за виновни за убийството от втора степен на Джейсън Корбет. И двамата биват осъдени на минимум 20 години и максимум 25 години затвор, съгласно препоръката на прокуратурата. Декларация за въздействието върху жертвата, написана от тогава 13-годишния Джак Корбет, бива прочетена пред съда от окръжния съдия Мартин от името на Джак. Джак пише, че загубата на баща му само 9 години след смъртта на майка му е била изключително трудна, добавяйки, че баща му винаги е бил до него и винаги е бил неговия герой, но сега никога няма да го види да порасне. Обръщайки се директно към Моли Мартинс, Джак заявява, че тя не е част и никога няма да бъде част от семейство Корбет и че вместо това завинаги ще бъде запомнена от тях като убийца, убила съпруга си без причина. Споменава се, че Моли Мартинс е ридаела неконтролируемо от мъка, докато са били четени показанията на Джак. И много от съдебните заседатели са се разплакали, като са чули неговите думи. Интервюта в медиите с съдебните заседатели по-късно разкриват, че те не вярват, че Джейсън изобщо е нападнал Моли във въпросната нощ, когато губи живота си, и че огромният брой нанесени му удари изключва всякакъв мотив за самозащита. Един от съдебните заседатели отбелязва, че Моли Мартинс плачева, когато са обсъждали доказателствата, свързани с децата на Джейсън, но дори не е помръднала, когато е гледала снимки на мъртвото тяло на съпруга си. И допълнително описва Моли Мартинс като много манипулативна жена. Сестрата на Джейсън, Трейси Линдж, по-късно заявява, че вярва, че мотивът за смъртта на Джейсън е фактът, че той е планирал да се върне от дома в Ирландия с децата и без Моли, а тя го е убила в инсцениран домашен инцидент, за да получи попечителство над неговите деца. Прокурорите също така предполагат проблеми с усъновяването като възможен мотив, заедно с желанието на Моли да получи застраховката живот на Джейсън,
която е била на стойност $600 000. На 12 март 2021 Върховният съд на Северна Каролина постановява с мнозинство от 4 срещу 3 гласа, че на Моли Мартинс Корбет и баща й Томас Мартинс трябва да бъде предоставен нов процес за смъртта на Джейсън Корбет, твърдейки, че апелативният съд на Северна Каролина е бил прав да отмени присъдите им с мотива, че някои показания, направени от децата на Джейсън пред разследващите в нощта, когато е убит, след смъртта му, са били неправилно изключени от използването им от адвокатите на защитата. Или иначе казано, те искат да използват лъжливите показания на децата по време на първоначалния процес през 2017. В отговор, Джак и Сара Корбет изразяват отговорност и готовност да свидетелстват срещу Моли Мартинс в случай, че предишните им показания бъдат позовани от адвокатските екипи на защитата. На 30 октомври 2023 Моли Мартинс Корбет и Томас Мартинс приемат споразумения за признаване на вината в Висшия съд на окръг Дейвисън по обвинения в непредумишлено убийство от клас D в замяна на съгласието на окръжния прокурор да оттегли обвиненията в убийство срещу тях. В началото на ноември 2023 година Моли пледира, че не оспорва намаленото обвинение за умишлено непредумишлено убийство, докато Томас се признава за виновен по същото обвинение. И на 9 ноември 2023 година и двамата са осъдени на присъди между 51 и 74 месеца затвор. Поради вече изтърпяното време обаче, което те са били в затвора, и двамата обвиняеми са излежали само допълнителни 7 месеца затвор, преди да отговарят на условията за освобождаване. В съдебното заседание за произнасяне на присъдата са представени доказателства за предполагаемото словесно и физическо малтретиране на Моли от страна на Джейсън, включително фотографски и аудиодоказателства за техните скандали. Един новинарски източник обобщава как предполагаем експерт по домашно насилие, свидетелстващ от името на защитата или от името на Моли, оспорва разказа, че Моли е планирала нападението. Експертът казва, че най-голямата движеща сила на Моли е била да задържи децата, Джак и Сара. Ако се разведе с Джейсън, тя знае, че децата ще бъдат отнети. Ако нещо се случи с Джейсън, тя също знае, че семейството му в Ирландия ще отнеме децата. Експертът стига до заключението, че това означава, че тя и Мартинс няма да имат почти никаква причина да искат Джейсън мъртъв и ще имат всички основания да използват разумно количество сила в съответната ситуация. При произнасянето на присъдата, съдията отбелязва, че вярва, че Моли е била добра майка на децата на Корбет. Многобройни свидетели, които са свидетели на характера, потвърждават Том Мартинс и добрия му характер, казвайки, че той е семейен човек, който спазва правилата и обича да живее чрез закона. Том Мартинс дори стига до там, че обвинява Джейсън в това, че вероятно е убил първата си съпруга Макс Фицпатрик. Семейството на Макс обаче публикува изявление, в което категорично отрича обвинението, че Джейсън е виновен и настоява, че той е направил всичко по силите си, за да спаси Макс по време на фаталния й астматичен пристъп. 19-годишният вече Джак и 17-годишната Сара Корбет присъстват в съда, за да дадат лично показанията си за въздействието върху жертвите. Сара описва как е преживяла години терапия поради факта, че показанията й като малко дете са били изопачени и след това използвани, за да помогнат на семейство Мартинс или по-скоро на Моли да избегне наказание, добавяйки, че Моли е закрушила цялото й семейство. Сара също така твърди, че семейство Мартинс не са проявили никакво разкаяние за убийството на баща й. Джак от своя страна настоятелно призовава съдията да не се заблуждава от Моли Мартинс, заявявайки, че тя е чудовище, което го е малтретирало и е използвало по-ранните му показания, за да убие баща й.
като оръжие в опит да се измъкне от убийството на баща му. Съответно в този момент, за пореден път, Моли не пропуска възможността за драматична изява, като започва да плаче неконтролируемо и дори ляга се с лице на масата. На 6 юни 2024 Моли Мартинс Корбет и Томас Мартинс биват освободени от затвора, след като излежават присъдите си за умишленото убийство на Джейсън Корбет. И двамата са положени на едногодишен надзор след освобождаването. В отговор на тяхното освобождаване от затвора, бившият шериф на окръг Дейвидсън, Дейвид Грайс, който ръководи разследването на смъртта на Джейсън Корбет, коментира, че са се отървали с шамар по ръката, добавяйки, че вярва, че семейство Мартинс просто са похарчили достатъчно пари за обжалвания, докато съдилищата не са били напълно изтощени и не приемат последната им жалба. Дъщерята на Джейсън, Сара, също публикува изявление, изразяващо разочарование от освобождаването на семейство Мартинс, твърдейки, че ако вместо това бяха изправени пред повторно разглеждане на делото, тя е уверена, че те са щели да бъдат признати за виновни, видно от приемането на споразумението за признаване на вината. И тук искам много набързо да ви прочета откъс от изявление, публикувано от семейство Корбет в отговор на освобождаването на Мартинс от затвора през юни 2024. Те казват: Моли Мартинс безмилостно поставяше Джак и Сара в центъра на опита си да избегне правосъдието с мрежа от лъжи, като същевременно отказваше сама да се яви на свидетелската скамейка, за да даде показания. Нейната жестокост, пренебрежение и отношение към две деца под 10 годишна възраст, чиято биологична майка беше починала, баща, когото току-що беше прибила до смърт и когото твърдеше, че обича, беше нечовешко. Въпреки тежестта на престъплението им и огромната загуба, която им причиниха, те ще бъдат освободени днес, след като излежаха само 4 години и 3 месеца. Къде е правосъдието тук? И тук искам да ви кажа, че относно този случай е направен документален филм в Netflix, който мисля, че се казваше Deadly American Marriage. Влезте и погледнете в Netflix, той е в топ 10 в момента в цял свят, така че ще бъде много лесно да го намерите. Има доста много информация, доста повече детайли, които може да научите от документалния филм, но в общи линии това е, което аз успях да събера и да ви разкажа тази покъртителна история за един любящ баща, който в желанието си да намери майка на своите деца, в крайна сметка губи живота си. Кажете ми какво мислите отдолу в коментарите. Благодаря ви, че бяхте отново с мен. Желая ви хубав ден. Усмихвайте се повече, вземайте правилни решения и до скоро! Чао!